И здравейте всички от Vbox 7, аз съм Gameplay Dona Gamer и днес правим моят 6-ти епизод на кризи оцеляването ми. Преди епизод ви обещах, че ще ходим в оня дънжен, така както аз се го наричам. Само да... така... какво ще направим? Да вземем малко пиле. Тя работи. Взема само една... аз имам малко кол, но не всички. Взема 5. И какво друго? И това. Другото, което е, този епизод може да стане по-дълъг. Кирка. Няма да ми стигне всичкия камък. Затова тук ще се направя малко клечки и ще се направя още една кирка, ако ми се наложи. Направо ще две. Ето, по-точно ще една и стават 3 кирки. Добре, някакъв подръчен материал за слизане. Така. Добре, да тръгваме. Да се върнем с нещо хубаво в нашия дом. Така. Ето това нещо тук ще разучаваме. Откъде ще слезем само? Скоча долу във водата, не ми се рискува. Чайте, сега ще го поема тук долу. Не знам как ще сляза. Нямам идея. Слязах, но с леки последствия. Трябваше да скоча във водата. Ето виждате първото нещо, което виждат очите ми е кол. Веднага го прибираме в инвентарито. Само да го изкопая. Страхотно. Тъй иначе аз взех кол в себе си и сега ще имам още. Хубавото е, че взех храна, повечко материали, ако ми се налага да прекарам нощта тук. Така. Тук добре. Продължаваме на вълна кол. Едната е 4 само, но така като гледам ще е... тук има осигурено 8 кол, дори 10. Добро находище на въглища. Ето за това как да се направи повече кирки и други материали. Стига толкова ще обера само това тук отгоре. Мисля, че е напълно достатъчно, защото... колко ми стана кола? 37. Айде тук е. Направим 40. Така. Так не ми се прави така. Забравих нещо много важно. Но добре, че си нося кол. Тук какво правя и аз? За повече кол. Правим торчове. 4-12. Добре. Чакайте сега. Защо не пропуснах тук? Не. Тя до тук свършва. Виждате какво намерих тук. Невероятно, айрон. Още айрон. Виждам 4 айрон.
повече са от 4-6. Страхотно. Дайте да осветя по-добре, че се вижда по-добре. Тъй като ето тук има доста неща. Кол. Отново кол. Поне мога да си правя торчове като от... О, не. Ето тук. Тук малко гадно стана с водата, но... Така е. Така. Къде беше другият кол? О, да, айрон! Колко добре. Мишката ми е бърза и като премина нататък, в смисъл като завъртя така, не се вижда точно в детайли какво има. Още айрон, това поне ме радва. Бях трябвал поне за айрон и кол. Поне двете неща успяхме да ги открием. О, той тук има. Добре, ето сега ще ги обвържем всички неща. Ще се покача нагоре с търт. Ще събера този айрон. Мисля да приключа епизода. Следващия епизод може да разучавам още това нещо. Ето го и другият айрон. Много добре. Добър епизод мисля, че стана. С доста... Много горе, добре. Открити руди. Добре, мисля това да е епизода, но бе харесал клипа, аз бях геймплей долна геймър. И да. Ето 14 айрон, 50 кол. Това беше от мен за този епизод. Чао!